мрежата. Добре дошли отново в Алма Либре консултантски център. И колегите, които са в залата, и колегите, които ни гледат в онлайн предаването, и тези, които ще ни гледат в последствие, добре дошли пак отново при нас. Днес повода, по който сме се събрали, това е наближаващите великденски празници. Това е именно и темата на днескашното ни, т.е. вчера и днеска обучението, и сега ще направим кратка презентация на всичко, което сме направили. Вие ще видите, след малко ще дигнем завесите и ще говорим малко по-конкретно, но искам да кажа, че освен като великденски символ, поне при нас в България, козунака, направихме и още няколко класически рецепти. Вие ще видите, след малко Кристиан много добре ще обясни кое, защо и как е направено, получено и така нататък. Но направихме и панетоне, два варианта, направихме коломба, два варианта, също много традиционни рецепти, които могат да допълнят част от нашата витрина. Направихме и cinnamon rolls с пълнеж и с глазура. Направихме и шоколадови фигури по вида на яйца, патета, зайци и така нататък, за да приповдигнем духа на нашата витрина, а и не само на витрината, въобще в нашия обект да приповдигнем, така че хем да увеличим продажбите, хем с влизането клиента, нашия клиент, да предизвикаме лека усмивка, а пък и усмивката да я пренесе вкъщи. Така че това е част от тематиката днес. Това, което бих искал да ви покажа, така колкото може по-накратичко и по-збито, в платформата на Алма Либре, която е пусната зад мен, когато отворите на бутон покани, минавам директно в това, което искам да кажа за следващите мероприятия, и сега ще го направя. Следващото ни мероприятие, ще се опитам само секунда. Имаме ето това е презентацията, по която днес и вчера работихме с колегите. Виждате една част от гамите и яйца. Направихме, отварям скоби, за да ви кажа, че тук, където пише тук, има качена допълнителна информация, било то рецепти или видеа, кратки видеа, които да подпомогнат вашия процес. Горе-долу това ще го направихме днес с вас. Отивам на следващата ни покана, която е между 8 и 12 април. Имаме честа и удоволствие като фирма Алма Либре да се възползваме от колеги технолози от съответните фирми, с които работим. Една от тези фирми е Фабри. Фабри, вие сами знаете, че главно към сладоледа е ориентирана, като вкусители, като сгъстители и така нататък, но сладоледа заедно с сладкарството върват рамо до рамо. Но на конкретната дата от фирмата Фабри Силвия Гета ще посети нашия център. Тук заедно с нея ще направим доста различни видове и текстури на сладолед. Много детайлни моменти ще споделим с вас или колегите, които ще присъстват. По вида и на лекция, и на дегустация. Доста интересна ще бъде темата, просто за да имате предвид тези от вас, които правят сладолед или мислят да започнат да правят сладолед. Говоря за фиора ди лате, каймака на млякото, т.е. истинската база, а оттам нататък като структура, а оттам нататък вече градим различни видове като вкусове, като риплеси, като вълни, така че това е една много сериозна, необятна материя. Добре дошли, ако имате желание При нас. Следващата
презентация, която ще имаме, и всъщност това ще бъде обучение. Работим с подпряката консултация от школата Ленотър, откъдето ще дойде колегата Валентин Миле на много високо ниво. Може да прочетете сами неговата автобиография. Тя е качена по вида на линкове, да видите за какво ниво сладкарство се получава, той представлява. Но това, което бих искал да кажа за него, горе-долу с 2 до 3 думи, че отваряме за първи път в България една нова тема, нова посока, нова линия десерти, основани на алакарт, т.е. направени компоненти или модули предварително и непосредствено преди да се поднесат да се плейтнат, както е популярна тази вече дума, към клиента да се аранжират и да тръгнат свежи и фреш. По-надолу може да видите допълнителна информация. Това е един допълнителен скок в сладкарството. За повече информация по каквато и да е тема, съвсем спокойно можете да се обърнете към нашите колеги търговци, както и към нас технолозите. Пряка линия имаме. Ние сме на ваше разположение. Сега ще попитам дали Кристиян е готов, за да дигнем завесата и вече да преминем към великденската презентация. Крис, готов ли си? Да. Окей, в такъв случай сега ще дигна завесата. Адриан, камерата може ли да я позиционираш? Здравейте и от мен. Радвам се, че сме се събрали за хората, които ни гледат. Както и Бойко обясни, днешното ни събиране е въз основа на предстоящите празници. Един от най-големите празници в България, а и не само. И за хлебарите, и за сладкарите е може би най-големия празник в нашата държава. Акцентираме го главно към козунака и козуначените изделия. Затова и при нас и във всеки един обект в следващия месец, месец и половина козунака ще се правили като такъв тип герой, да кажем, за нашата витрина. Но освен козунака, който е традиционния за нас, има страшно много други изделия, които могат да бъдат представени по време на Великден. Козунак се нарича в България, във Франция се нарича брioche, в Гърция се нарича, в Италия се нарича колумба. Камерата да направи, защото втората не тръгва. Христо се... Добре, аз ще продължа да говоря, докато правиме и камерата, защото явно нещо е станало. Да, не тръгва втората картина. И така, давайте. Аз малко ще отворя темата за темпериране на кувертюр. Ние като... Първо, чакай да стигна да обясни, че сме темперирали шоколад. Аз стигнах само до козунаците. Окей, но козунаците... 2 секунди ще оправим и връзката. Аз за това ще се възползвам да говоря за кувертюрите. Ние като Alma Libre избрахме и работим с френската фирма Семуа като кувертюри. Вие сами знаете, че кувертюри, това означава, че кувертюр е над 31% какаово масло, присъствие на какаово масло, а шоколад ги наричаме, които са под 31%. Избрахме Семуа и гамата на Шокофайн. С тях направихме тези черупки, орнаменти, фигури, както и да ги наречем. Темперираме кувертюр
темперираме означава, че трябва да пренаредим неговата кристална решетка, тъй като вътре има 6 кристала, които реагират при различни температурни условия. Втечняваме кувертюра, след това го охлаждаме до определена температура в зависимост от вида на кувертюра и вдигаме малко от температурата, за да може да подредим правилно решетката. Всичкото това не го казвам в детайли, за да не губя време, но като отворите в платформата на Alma Libre, в бутона на бомбоните, имаме такъв бутон бомбони, там ще видите и дъска, която е с правилните температури, за който иде от трите варианта на кувертюр. След като сме темперирали кувертюра и сме подготвили формите, разбира се, ги минаваме, почистваме хубаво с спирт, след това кувертюра, можем да направим и допълнителна декорация, както виждате, например, при патетата да отсветим малко какаово масло на семла, там камерата може да покаже, сме изложили, какаово масло, към него добавяме боя на маслена основа, а ние ползваме боите на маслена основа на фирмата Sugar. Бързо и лесно се работи с тях, просто се добавя към какаовото масло и след това включваме бял кувертюр. По този начин получаваме различните видове оцветявания, които са ни необходими и след това правим кълъпа, изливаме формата, минимум 2 часа да стегне във формата, вадим и слепваме 2 по 2. Камерата разбирам, че е готова. Беше стигнал до Коломбо, доколкото си спомням. Да, съжалявам за техническия проблем. Господин Льолю също много се извинява, че няма да може да присъства тази днес при нас. Има физически проблем. Предполагам, че ни гледа, така че го поздравяваме и да се възстановява максимално бързо. Идеята каква е? Всички знаем за козунаците. Всяка година продават се стотици, хиляди, 10 хиляди, даже в някои обекти козунаци. Хората ги търсят и интересът е страшно силен. Доста от обектите, т.е. не е чак толкова доста, има обекти, които превърнаха козунака и в целогодишен продукт, както и според нас като фирма би трябвало да бъде, защото той е достатъчно вкусен, с достатъчно добавена стойност и може да се продава целогодишно. Каква е идеята на козунака? Всеки да питате 10 производителя, 10 човека ще ви кажат, моят козунак е най-добрия. Истината е такава, че козунаците се приготвят по точно определена рецепта, която варира. Някои слагат малко повече мазнина, други слагат малко повече яйца, някои слагат различни видове пълнежи. Но основата и истината на козунака е да бъде пухкава структура, на конци, така наречената еластичност, и да бъде здрав и лек като вкус. Само ще помоля да си изключите телефоните, за да не притеснявам и хората, които ни гледат в YouTube каналите. Идеята каква е? Козунака да е пухкав и на конци, да бъде максимално здрав. Ние сме работили по традиционна българска рецепта с метода на предфермент или пулиш, с комбинация от 2 брашна, едното от които е много силно, говоря за брашната на мелиците Мили Халкидики, Супер Елефант, което ни дава еластичност и здравина на изделието като структура. Комбинация с фарина зеро, за да може да даде и достатъчно добър обем и да има леко по-кремък вкус. Освен това, каза вкус и аромат, използвали сме яйца, използвали сме мляко, дали ще бъде сухо мляко или прясно мляко, зависи вече какъв обем искаме да получим на крайното изделие, сме добавили като мазнина и 100% мазнина ферменте, която ни дава неповторим вкус и аромат на изделието. Както знаете, козунак традиционно трябва да се приготви с 100% мазнина, за да може да получим ето тази структура на козунака, тази еластичност и ето тези
конци, които го има във всяко едно Може ли пак да покажеш? изделията. Просто камерата. Да, камерата, ако може да го покаже. Каква здравина има самия козунак и каква структура вади. Освен този традиционен козунак, който ние ще го опитаме, не този, който го разтеглих естествено, ще опитаме. Има една тенденция в целия ни бранш, пък и не само, хората да се опитват да търсят по-здравословни продукти, по-диетични продукти. Има така с разширяването и отварянето на границите, може би, не знам каква е точно причината, но много хора почват да боледуват от най-различни заболявания, които ги ограничават в режима им на хранене, така да го нарека. Затова ние ще представим един козунак, който е без никакъв компромис. Всичко това, което го има традиционния козунак, го има и този козунак. Пухковостта, еластичността, здравината, структурата, но е без захар. Козунак без захар. Помислете го колко голям процент вече от индустриите, от супермаркетите отделят в техните магазини за такъв тип продукти. Био, без захар, без лактоза и така нататък. Такът много, сигурно 10-15% от рекламите по телевизията са на такъв тип продукти. В случая, като заместител на захарта, използваме биосиропа агаве, който се влага в същото количество, каквато е захарта. Да, действително дава по-различна захарност, по-различна сладост, извинявам се, не захарност на продукта, но отваря вратите и дава маркетинг към нашите обекти. Други традиционни великденски изделия, тази година сме се насочили към Италия и сме направили две предложения за колумба или гълъб. Както е известен, това е тяхния козунак. Както го виждате вече, пак ще споделя, за съжаление, супермаркетите са много напред от нас, от занаятчиите, което е плашещо за бранша. Ние гониме тях, а не те нас, което е проблем. Такъв тип изделия, колумба, панетоне, щолен, в различните празници, навсякъде, дори вече в малките кварталните магазини ги има и съществуват, нас занаятчиите ни е страх да ги пуснем, да ги продаваме. Не може в една верига да продават една колумба за 50-60 лева или едно панетоне и те да могат да го продават, а ние да не можем. Да, ще кажете, да, ама те там са индустриални, имат страшно дълга трайност, те нищо не рискуват и така нататък. Да, така е, но по тази технология за колумба и за панетоне, за което ще кажа малко повече и след малко, имаме 3 месеца трайност. Приготвяте ги сега за Великден, приготвяте ги ноември за Коледа и нямате никакъв проблем. В нейлонова опаковка, с малко спирт вътре в нея, абсолютно, даже стават и много по-вкусно. За колумбата да довърша, направили сме едната колумба от едно много висококачествена смес, така да го нарека, въпреки че то не е точно смес. Казва се Vivo на италианската мелница Денти, с която сме приготвили и колумбата, и панетонето, която представлява брашно 00. Да, може да видите тук отдолу при нас. Брашно 00, ливито мадре, италианската закваска, която не дава кисел вкус или послевкус на изделията и е много подходяща за такъв тип печива, каквито приготвяме и ние. И има специално тук, има една технология, наречена инфибра. Инфибрата е измислена тази технология, за да засилиме натурално вкусовите и ароматните качества на изделията, които ще приготвяме.
използват я в почти всичките техни продукти, независимо дали ще бъдат за хляб, за пици, защото са италиански мелници, нали, там това е божия продукт при тях, панетонета или коломби. Това е когато тръгнат да мелят зърното, самата мелница. Отделят сърцевината, минават я през специални машини, в които да определят тяхната колкометрия, тяхното падащо число, тяхната цялост, тяхното W и отделят трицата и зародиш. Тази трица и зародиш ги обработват, мелят ги и ги сушат или пекат на много нисък градус, както искате го наричате, за определен период от време. С тази технология ние имаме мазнините от зародиша, които дават аромати и вкусове, имаме протеините от трицата. Всичко това го вкарваме като технология вътре в продукта, така че да не нарушава, защото козунак от пълнозърнесто брашно не може да се направи, ако сменяме цялото зърно. Както и колумба, както и панетоне, не може да бъдат направени. Но хората в самата мелница са с толкова иновационна технология, че са успели да достигнат до този момент, в който да внедрят всичките тези ароматни и вкусови качества в продуктите. Направили сме със същия продукт, направили сме един много бърз, за хората, които нямат време, ще обясня след малко какво имам предвид, сме направили една колумба от готовата смес на комплит, която може да бъдат направени и панетонета, представили сме ги няколко пъти при нас, може да бъде направена и колумба. Вътре също си има яйца и така нататък, мазнина. Но това е много бърз вариант. Замесваме тестото. За кое говори? За панетоне? Панетоне комплит. Да. Okay. Замесваме тестото, ферментираме го, формираме го, ферментираме го и го печеме. Технологията е еднодневна. И стигнахме до панетонето. Направили сме два варианта на панетоне. Единият е абсолютно, тези двата са абсолютно класически, но единият е с продукта на Мелино Мерано Диавива, който е изцяло брашно 0,0 с левито мадре, много силно засилено. Бойко ще направи мускули. И другия е с Долче Виво, който е на мелницата Денти. Единият е чист вариант, така да го нарека, другия е чист вариант с технологията Инфибра вътре в него. Ще ги опитаме и двата, за съжаление хората, които ни гледат, няма да могат да ги опитат в този момент, да заповядат на някои от другите наши презентации, за да могат да ги опитат, да видите каква е разлика. Това е единствената разлика. Всичко останало като технология, начин на приготвяне е идентично. Тоест, технологията е така малко време отнемаща, така да го кажем. Какво се прави? Приготвя се едно тесто бига, което се оставя на между 20 и 30 градуса, за зависимост на какъв градус я оставите. Примерно, ако я оставите в тасвател на 30 градуса на 80% влага, ще ви се получи за около 7-8 часа. Ние сме използвали по-лесния за нас, според мен, вариант, т.е. за нас и за вас, според мен, вариант. Приготвили сме тестото и сме го вечерта към 5-6 часа. Оставили сме го 12, 14, 16 часа на стайна температура, т.е. не на стайна температура, на 20 градуса температура, докато обема се увеличи 4 пъти и след което на следващия ден сме замесили главно тесто. В бигата тук интересното е, че имаме на 1 кг брашно, имаме жълтъци, около 250-300 грама жълтъци, имаме горе-долу толкова и мазнина, масло и имаме 1 грам мая. Тоест в тези продукти, и в двете панетоната говоря, в тези продукти няма мая, само левито мадре, което е така обработено, че е стопиран процеса на развитие и ни трябва една прашинка, буквално прашинка, мая, за да стартира целият този процес. След което, като сме приготвили тази богата бига, която е брашно, вода, жълтъци, мазнини и се надуе,
може между другото да го гледате на клип, го има в нашата платформа. Вкарваме допълнително, след това в главното тесто, още брашно, още вода, още жълтъци, още мазнини, може да захари, вече там вкарваме и захарта. И става едно тесто, което на 1 кг брашно имаме близо 2 кг други суровини под формата на захар, жълтъци, мазнини. Да разберете каква е силата на брашната в тези два продукта. И освен това, защото това не ни стига, да вкараме толкова мазнини под формата на масло и жълтъци, да вкарваме и такъв голям процент захар, той е около 30%, ние може да добавим и около 30-40% палнеж вътре към този продукт. Тоест, шоколадови капки, портокал, не там, моля. Не там, защото ще спре камерата. Извинявам се за това. Така че тези продукти, и имаме продукт, който е с 3 месеца трайност. Освен това сме приготвили с един продукт на комплект YogoFine, който набира много голяма популярност от края на миналата година до началото и в момента. Сме направили така популярния, да го кажем, немски тип козунак, а именно cinnamon rolls и немска плетеница. Той се характеризира с по-крема вкус, затова и YogoFine, защото вътре съдържа и йогурт и седи леко по-сбит, така да го нарека, отколкото са, примерно, брioша и козунака при нас. Бойко ви обясни доста подробно и за шоколадите. Всичките рецепти, които сме приготвили, за по-голямата част от тях има клипове в нашата платформа, може да ги гледате. Има ги абсолютно всичките рецепти. Ние сме на среща, за да направим, всеки един от нас да направи един много силна великденска кампания. Преди да приключим, искам само да връчим дипломите на участниците, които бяха при нас, защото всичко това сме го приготвили заедно с тях в вчера и днес. И заслужават да получат по един сертификат от нас, защото се справиха страшно добре и след малко ще ги питаме тяхните изделия. Тук да бъдат. Добре. Значи Галин може да заповяда, той е абсолютно... Чакай само ръкавиците. Значи само аз ще ти я връча и Бойко я е разписал. Аз после ще стисна ръката. Да. Ти си за първи път при нас, да. Как ти се сториха нещата? Много добре като цяло. Ще направиш ли в пицарията и козунаци? Или козунак с пица? Или пица от козунак, така да го кажем. Определено трябва да направим нещата. Да, интересно ще бъде. Добре, много ти благодаря. Аз благодаря. Надявам се, че сме били полезни. Абсолютно. Друг нов, не знам, съжалявам, понеже имаме и две дами, аз пък започнах от мъжете. Спас. Извинявам се за което към дамите. И вие сте за първи път при нас. Как ви се сториха нещата? Харесва ме. Интересно много. Нещо полезно, нещо, което ще можеш да вкараш в твоето производство? Да? Държа. Много полезни неща. Да, много. Ние сме на среща с колегата, свързвате се и ще направим каквото трябва. И аз нямам... Опа, съжалявам. Това ли ми каза да направя? Аз забравих. Съжалявам. Секунда. Окей. Благодаря. Ели? Ние сме вече толкова близки, че може да си говорим и на малки имена. Ти си за пореден път при нас, не си за първи. Така
Така е. Опресни си знанията за козунаците и панетонетата. Ще ги направите ли? Елате малко по-насам. Доста сте Ние сме далеч. притеснителни. Разбира се, искам да благодаря за професионалната работа на колегите от Алма Либре, които ни представиха интересни, вкусни предложения за Великден. На мен лично най-голямо впечатление ми направи панетоното, което смятам и да реализирам. Значи приели ще има и панетони, и козунаци, и шоколадови фигури, и сладолед. Да. Така че, За Великден, не знам. дай ще го пуснем. Да. Йогурт задължително. Йогурт ще има. Панетонето е един доста фаворит. добър продукт. Действително, сега, ако трябва да бъдем честни, за великденската кампания надали ще измести козунака, даже няма такъв шанс. Но да вложиме 10% от продажбите да бъдат панетоне е предостатъчно, защото и панетонето, тъй козунаците в последно време вече търпят доста добра добавена стойност и цена, като носят, но панетонето носи още по-голямо. Да. И след малко ще ги опитате, вие вчера го опитахте, но беше топло, което не е правилно. За панетонето е хубаво да се опита поне една седмица след като се приготви. Ние в случай сега ще го опитаме на втория ден. Ще видиш каква ще е разликата. Ще си вземеш за вкъщи, ще опиташ и следващата седмица. Ще опиташ и по следващата седмица да видиш. Много ти благодаря и се надявам да сме били полезни. Мария. Това са ни двете сладкарки, които ни подкрепиха много сериозно. Как ти се сториха на теб, ще минаваш ли към хлебарската част на производството? Обучението беше страхотно. Наистина за мен панетонето е абсолютно нов продукт. Не съм пробвала, не съм правила. Много интересно, много ми харесва. Бих пробвала да правя панетоне в сладкарницата. Трябва само малко място да си направя. Иначе козунаци ще има, със сигурност за Великден. И благодаря за поканата. Беше много любопитно и много интересно. Надявам се. Пак. А шоколадови яйца, патета, зайци ще има ли? Добре. Шоколадовите неща са стандарт, такива неща ще направим и шоколадови яйца ще има, шоколадови зайци. Супер, благодаря много. Много благодаря. Окей. Аз само преди да приключим, пропуснах да споделя две неща. Много за интересните, примерно, предложения, които може да направите на витрината. Нали? Както казах, сега една пекарна, един хлебар. Надали ще има възможността, времето и силите да приготви нещо такова, но сладкарниците или така вече модерните сладкопекарни, с които предлагат и хлебарство, и сладкарство, как би трябвало да бъдат общо взето всичките обекти, особено кварталните, могат да приготвят козунака под формата на сладкиш. Това са козунаци с пълнежи. Предполагам, че камерата ги е показала вече всичките. В случая съм взел с шоколад, с глазура от шоколад. Тук тайната каква е? Че ни трябва един хубав термостабилен шоколадов пълнеж. Имаме голямото удоволствие ние вече да разполагаме с такъв. Само една секунда да ви го покажа. Това е продукта CF Кредиатела на Кредин, който е лешниково-какаова пралина, която тук ще го, не знам къде да го оставя, ще го държа. Ще го държа. Който не изгаря по време на печенето. Тук имаме пралина, която е с 4% лешник. Тоест имаме така на български най-популярно изказано течен шоколад с истински лешник вътре, който става за печене. Не говоря само за козунаците. Може да бъдат направени бисквити, тарти, различни видове печива, кейкове и така нататък, които да са вътре в самото изделие. Ако позволите едно малко пояснение. Когато има инициали CF, означава, че са и по топъл, и по студен способ. Тоест и в сладоледа може да го включите.
Т.е. той, че е термостабилен, не означава, че е само за печива. Може да го използваме и за различни видове изделия. Естествено, нещо, което не трябва да бъде забравено за Великден. Това е баба рачеле. Нона рачеле е един невероятен продукт, според нас, за всякакъв вид печива, който е, освен това по принцип реално, е вкусител за сладолед. Но е така разработен, че става и за печива, който ни носи, закодиран вътре в себе си, вкус и аромат на изпечено масло, захар, яйца и брашно, което са тези 4 аромата. Тук от новите колеги, които дойдоха, като го померисаха, казах, много ми харесва и не мога да определя какво е, много ми харесва. Дори на 2-3 годишно дете да го дадете да го померише и на него много ще му хареса, защото това вече, тези аромати са закодирани в нашето подсъзнание като нещо много вкусно и много хубаво. И се предава даже и генетично. Исторически изпълнени. Да. Така че този продукт в много малък процент, сега ще ви кажа колко, около 2 до 3% се влага към брашното за овкусяване на тестото. Абсолютно така доста изчистене като състав. Другия вариант, който може да използвате, е портокаловата паста, която ето я, която също сме използвали в класическия козунак. В тази Нона рачеле използвахме в козунаците, които са с глазура. В козунака без захар не сме слагали нищо, защото и двата продукта има захар. Това е също един нов продукт за нас, който представлява инвертна захар, фреш портокал и финно настъргани портокалови кули. Идеално за печива, които искаме да дадем по-цитрусов нюанс. Щом има инверто захар вътре, значи е варигат. Тоест, може като риклес вътре в сладоледа да го ползваме. И едно изречение да кажа само за Deli Paste Nona rachele. Освен за теста, нали, към брашна и така нататък, в пандишпани може да го включите, в глазури, в мусови или кремови структури, абсолютно навсякъде. И бих искал, не знам дали ще кажеш нещо за глазурите, които ползвахме, но гамата Artebis на Pami, Artebis малко по-различни, малко по-твърди са мазнините, втечняваме и заливаме отгоре върху изделието. Може да бъде и за много други варианти. Браво! Кристиан показва Light Choco, т.е. белия шоколад. Това е ягода, вече готов продукт. Гамата е доста голяма. Има и банани, други разновидности. Както и банан, бял. портокал, черен шоколад, бял шоколад, ванилия, Ето го и мандарина. вариант. Доста. Доста варианти. Или пък към белия може да добавите малко сладкарска боя. Само че да не е на водна основа. Така и така. Да, много бързи и лесни за работа. Сега това искам да добавя. Взимате директно от кофата, темперирате, т.е. течнявате ги на микроволнова печка и заливате. Също така сме използвали като черен вариант, т.е. черен шоколад. Choco Silk е един войник, много сериозен в нашата фирма, ще го оставя 20 кг, който е с доста дълга традиция и е с много стабилно качество. Идеята каква е? Да се получи една гъвкава, защо работим и Бойко защо каза растителни мазнини, твърди мазнини. Идеята е да получим една глазура, която да не лепне и да е пластична. Защото ако я направим една глазура от традиционен кувертюр шоколад, тя ще стане твърда и ще бъде трошлива. Преди да продължиш ти, последното, което аз ще кажа, е за шоколадовите фигури. Работили сме с шоколадите на Семуай на Чокофайн, които за такъв тип Бойко е избрал точно определени шоколади. Той, ако не ви е казал, не съм го чул, а ще ви каже, защото пред камера сигурно си го казва всъщност. Те са с много добра течливост и много добра здравина.
Взел съм едно дефектно яйце, за да ви покажа, тук на микрофона да ще го кажа. Това му е дипломата за сладкарство. Какъв звук се издава. Това нещо тежи не повече от 10 грама, 5 грама, не знам колко. 30 са по-големите яйца. Много финно и се чупи идеално. И издава този така познат звук. Това няма да го описвам. Всички знаем звука на шоколада как се чупи. И докато сме още на вълнителна шоколад, бих искал да ви покажа малко от формите, които предлагаме. Разбира се, има по-голяма гама, може да проверите в платформата на Alma Libre. Това са яйца, нали, ето вижда се, които са с щампа какаово масло. Не е палмова или някаква друга мазнина, просто темперирания шоколад. Наливаме вътре във формите и съответно обръщаме, за да се образува черупката. След като стегне минимум 2 часа на стайна температура или 12 часа, т.е. приключваме днеска работа, до сутринта вече може да ги извадим и да направим каквито и да е орнаменти. Има и друг вариант, който сега ще го покажа. Пак един е отворен само. Това са готови шоколадови яйца, директно направени като черупка. Ако нямаме това време, ето може да видите абсолютно готово. За декор върху торта е едно такова, когато сложим върху торта или изделие, веднага даваме друг характер, т.е. коледния му стил. Моля? Да, великденския. Разбира се, че е така. Да, тази гама има качена и в нашата платформа. Може да разгледате различни шарки, така да го нарека на яйцата. А съвсем скоро ще имаме пак на фирмата Леман нови трансферни фолия, пак на основата на какаово масло. Щампата плюс боя и различни видове и форми съвсем скоро ще имаме. Така че да, мисля, че... За опаковките може би нещо. Да, може да използвате, защо не, за по-представителен вид, за по-луксозен вид, въпреки че аз знам какво ще кажат повечето хлебари, къде ще се занимаваме ние да опаковаме козунака с найлон, те върват като, както се казва, като топъл хляб. Да, като топъл козунак. И свърши, но това е една добра идея за представяне на изделията нали, пакетирани. Това автоматично показва, че никой друг не го е пипал. И изглежда доста добре, може да бъдат сложени декорираните козунаци, които са с глазури. Както казах, те не залепват, така че няма никакъв проблем. За панетонената е задължително. Имаме да бъдат пакетирани, за да може да стареят правилно в някакъв, дори да не бъде този, в някакъв друг нейлонов плик или нещо, което вие искате, целофанов в случая, този е специално за хранителни нужди. Ако искате вие да ги пакетирате с малко спирт и алкохол, пръскате съвсем леко, колкото да няма бактерии по самия плик и ги оставяте без никакъв проблем. Вече имаме достатъчно клиенти в България, които го правят. Има и доста голям отзвук и хора от Гърция и от Италия, които правят така. Така че тези продукти, тази технология е изпитана много пъти и работи прекрасно. И действително панетонетата, колкото повече стареят, на първия месец са невероятно вкусни. Заповядайте на следващите ни презентации, които са за сладолед. Съвсем скоро ще качиме в нашата платформа още поне една-две до летния период, така че очаквайте обаждане от нашите колеги, които ще ви информират и поканат за нашите следващи презентации. Както казах, ние от Alma Libre сме винаги на среща и следващия път от мен. Надяваме се, че това, което направихме заедно и с вас и с всички, ще дигне между 50 и 120% оборотите на нашите обекти. Това нека да бъде пожелание и късмет. Ние сме на
ваше разположение. Целият екип на Alma Libre, заедно с търговците и технолозите, както каза Кристиян, а и технолозите на фирмите, с които работим. Благодаря, до нови срещи! Ние успяваме да дегустираме нещата.